Добър ден, това е прогнозата за времето на ТВ7. След обед в северните райони времето ще се задържи дъждовно. В Южна България ще има значителна облачност с временни разкъсвания. Ще духа слаб вятър от юго-исток. Максималните температури днес ще са от 5 до 10 градуса, а по долината на река Струма 11-12 градуса. Над планините ще е облачно и мъгливо. Главно в планинските райони на Западна България ще вали дъжд. Над 1500 метра височина дъждът ще преминава в сняг. Ще духа до умерен югозападен вятър. По-значителни валежи очакваме отново в Западна Стара планина. Погледи към времето в Европа. Плътни облаци са обхванали континента, като само Пиренеите и североизточните райони са далече от валежите. В централноевропейските страни, както и на Балканите, времето ще се задържи дъждовно. По централното и източно Средиземноморие дъждовете ще са интензивни, придружени от гръмотевични бури. Сняг и силни ветрове ще има в скандинавските страни. Предимно слънчево ще е времето в Португалия и в Испания. В европейската част от Русия дневните температури ще са отрицателни от минус 1 до минус 5 градуса, а по Средиземноморието ще достигат 14-19 градуса. Отново се връщаме у нас. В началото на следващата седмица вятърът ще се обърне от север-северозапад и с него ще прониква по-хладен въздух. Температурите ще се понижават и в западните райони дъждовете ще преминават в сняг, а в източна България ще се задържат от дъжд. Във вторник валежите ще продължат, като по-интензивни ще са в югоизточна България до 30 литра на квадратен метър. Вятърът ще е от север. В сряда валежите ще спират и от запад облаците ще се разкъсват, само в Добруджа ще продължи да превалява сняг. Постепенно и вятърът ще отслабва. В четвъртък вече валежи не очакваме, повече слънце ще има над северните райони. Такова време ни очаква. Аз ви желая хубав следобед. Thank you.